Графикът е неизменна част от управлението на всеки спортен център. Gym Reel Manager ви дава нужната гъвкавост и ефективност, когато става въпрос за менажирането на запазените часове на вашите клиенти. Ние сме дефинирали два типа графици – седмичен график за една зона и дневен график по зони. Нека отворим модул график и разгледаме седмичният. В лявата част на екрана виждате всички часове, а по хоризонтала в горната част на прозорецът всички дни от седмицата. Като винаги може да заредим още 2 седмици или съответно да се върнем толкова назад. Имаме няколко дроп-даун бутона, чрез които можем да филтрираме събитията по тип, вид услуга, инструктор или зона. Бутонът експорт прави снимка на вашия график. За да запазим нов час за наш клиент, е необходимо да изберем поле с начален час и да попълним появилият се поп-ап прозорец в дясната част на екрана. Избираме вид на посещението, клиент, услуга, като по желание може да оставим бележка. Ако началният час не е кръгъл, можем да го коригираме от полето час. Промяната на датата автоматично премества часът в посочения ден. Продължителността на посещението също може да бъде различна от стойността, която сме задали при добавянето на ново посещение в модул услуги. За запис натискаме бутона Запази, като системата ни дава възможност да продадем запазения час. А ако часът е запазен по телефона, можем да затворим прозорецът, като събитието отново ще бъде запазено, но ще бъде със статус неплатен. За да редактираме вече запазен час, е необходимо да го изберем. Като в този случай той е неплатен и имаме две опции – да го платим или да променим. Нанасяме необходимите корекции и натискаме бутона Обнови.